Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Сега ще се спря на въпрос, който е изпратил Константин Георгиев, който се интересува от това дали елементите на предното крило са поставени под различен ъгъл от ляво и от дясно, в зависимост от конфигурацията на пистата или винаги са симетрични. Много интересен въпрос, наистина. В огромна степен би могло да се каже, че има разлика в аеродинамичната конфигурация в лявата и в дясната страна според характеристиките на пистата. Тази разлика не винаги е свързана с различни елементи. Понякога път обаче самите елементи имат различен ъгъл в извивките си, което да даде малко променени характеристики от лявата и от дясната страна според броя на завоите и структурата на пистата. Като в момента това се прави, защото не може да се променя стабилността на автомобила, примерно чрез налягането в гумите. Значи на времето, още 70-те години, аз няма да забравя как Марио Андрети, имайки опита от Индианаполис, от американските серии, от състезанията на овали, стартираше с различно налягане в гумите според характеристиките на пистата, компенсираше направите, както и сега пилотите трябва да компенсират някои разлики в движението на автомобила, ако има променени елементи в аеродинамичния пакет на колата, компенсираше с каране разликата в наляганията на гумите. Сега наляганията в гумите в общи линии са толкова високи според изискванията на Пирели, че няма как още да се повишат, за да, тъй като има минимално изисквана стойност, за да има някаква игра и баланс на колата за левите и десните завои с налягането в гумите. Затова има възможност в момента да се променя все пак стабилността на автомобила, именно чрез такива дребни изменения в аеродинамичния пакет. Много интересна е тази тема. Те са почти невидими. Всичко трябва да отговаря на правилата, като дължина, ширина, големина и така нататък, но се правят подобни промени в аеродинамичния пакет, за да бъде по-удобна колата за каране. Понякога дори ъгъла на сходимост на крилата, на предното крило, примерно в двата края, може леко да се промени, но много редко се прави, защото пък това дава много труден баланс за автомобила тогава, когато той се движи направо, но има разлика, да, някой път се случва да има разлика в елементите. Така че, благодаря за въпроса, интересен е, ще бъдем отново заедно с следващи теми, които ви вълнуват.